Най-трудна е първата крачка. От тук нататък всичко става вече по-лесно. Очаквам само хубави неща да ми се случват. Аз съм Нора Иванова, на 36 години съм. Най-голямата ми мечта е да имам хубави зъби и да мога да се усмихвам. В Impression Dent случаят на всеки нов пациент се разглежда от мултидисциплинарен екип. Първата стъпка преди лечението включва снемане на пълна анамнеза, фотоснимки и задълбочен анализ, на базата на който лекарите от екипа изготвят лечебен план. Пациентът се запознава предварително с този план и участва активно във всяка стъпка от изпълнението му. Аз съм доктор Михаил Главинов, хирург-имплантолог. Занимавам се от повече от 10 години с поставяне на импланти. При първоначалния преглед на Нора установихме, че в долната челюст, в дисталните участъци има липсващи зъби и имаше невъзможност да се храни нормално. От доста години съм в това състояние. Доста е трудно, бих казала, тъй като не мога да се храня хубаво. Трябва да приемам повече течно-кашеви храни и това създава голям дискомфорт за мен. Загубила съм самочувствие, защото нямам хубава усмивка. Като всяка млада жена, Нора обича да изглежда добре, суетна е. И проблемът с зъбите определено се отрази върху нейното самочувствие. Тя започна все по-малко да се усмихва. Нора ми е споделяла, че се притеснява да общува с хора, особено когато трябва да общува с непознати, защото все пак усмивката е първото нещо, което хората забелязват в нея. Търсила съм доста варианти, била съм и при други специалисти преди години. Стигаме до някакъв етап на оправяне на зъбите, до някакъв етап, но след това започват да се чупят зъбите. Казват, че това се дължи може би на стреса и на начина ми на живот. И заставаме пак в изходна позиция с нямане на зъби. Най-доброто решение в имплантологията е да възстановим с по 2 импланта от двете страни, за да може да се възстанови дъвкателната функция. Чувствам се доста притеснена, тъй като до този етап от моя живот не съм се сблъсквала с подобна манипулация. Не съм запозната особено с имплантите и с самата процедура, тъй като това е нещо ново за мен. Никога до сега не съм се подлагала на подобна манипулация, но от една страна и не съм притеснена толкова, тъй като знам, че съм в добри ръце. Всичко ще бъде наред. За Нора предстои да си направи 3D скенер, да измерим плътността на костта, за да може да преценим имплантите, с които ще работим. Когато разбрах, че Нора ще участва в проекта, се зарадвах много, защото знам, че това е нейната мечта. Винаги съм я съветвала да отделя време и средства, за да се грижа за себе си, но за съжаление сумата за една нова усмивка беше непосилна на този етап за нея. След като приключи проекта, искам да видя една по-усмихната и по-уверена в себе си Нора. Имплантацията на Нора премина доста добре. Имплантирахме в дясно, поставихме 2 импланта на 5 и 6 липсващи зъби и в ляво отново на 5 и 6 липсващите зъби. Взехме отпечатъци и сложихме гингиоформери, които да оформят венеца, докато се чака конструкцията. Периода на възстановяване на функционалността при Нора в рамките на 7 дни, в който период зъботехниците ще изработят постоянната конструкция. От тук нататък за Нора предстои доктор Бялев да постави циркониевите конструкции и да има много усмивки.
сега вече нещата ще се случат както трябва и вече ще мога да се храня и ще мога да се усмихвам най-вече, тъй като аз обожавам да се усмихвам. В момента Нора е изключително щастлива и може би не съм я виждала по-щастлива от сега. Определено новата усмивка ще й донесе много позитивни емоции и мисля, че това е една нейна сбъдната мечта.